ли спасили живот, научили децата на нещо, нахранили възрастни хора? Чудо голямо! Така е, да се грижим за другите не е нещо невиждано. Малки късчета добро, които поправят нещо тук, лекуват нещо там, учат ни как да сме по-смислени, по-полезни и по-силни за нашите семейства, общество и за България. Но истинските чудеса не се чакат. Те се случват, когато ги правим заедно. Тази Коледа, заедно с граждански организации от цялата страна, ти носим куп искри на доброто, защото ни е грижа. Открий коледните чудеса на България. Десетки истории за споделените ни ценности. Отключвай всеки ден нова причина да вярваме в доброто и в силата на хората, които го правят. Подкрепяй вдъхновяващи активни каузи и инициативи на гражданските организации и техните събития всеки ден. Весели празници на теб и близките ти. И не забравяй, няма малки чудеса. Виж ги всички на Чудесата БГ.